колко да чакам или в кого да вярвам. Това мисля, че е основата, защото не сме научени да чакаме. Мисля за себе си, може би вие да сте, но много често нещата, които искам да получа, аз ги искам вчера. И бързам, защото дали съм закъснял да ги поискам и ги искам максимално бързо, или просто съм свикнал и живота около мен ми говори, че всичко, което си поискам, мога да изляза с няколко стъпки или пък влизам в определен сайт с няколко клика и вече го имам. Заглавието е колко да чакам или в кого да вярвам. Противопоставям тези два въпроса по простата причина, че колко да чакам много често е по-важно, отколкото в кого вярвам. Колко да чакам, от това колко чакам, понякога път зависи нашият ентусиазъм. Когато се забави това, което искаме, много често губим ентусиазъм. Именно защото имаме погрешни очаквания за бързината на изпълнението на нещо, което чакам. От кой чакам? От Бога. От кой искам? От Бога. От кой друг искам и очаквам? От живота. От кой друг искам и очаквам? От хората около мен. Най-близките. Приятелите, семейството, децата ми, хората в църква, пастора ми. Нещата трябва да се случват по-бързо според нас, не знам по какви критерии, сякаш Бог закъснял. И понеже сме разклатени точно в това, в кого вярвам, като че ли избледнява, аз мисля, че ако знаем в кого вярваме, много лесно сме готови да чакаме Неговото време. Колко време чакаха библейските герои, за да живеят в така нареченото изобилие, което винаги сме казвали, че живеят. Например, Авраам, Исаак, Яков, патриарсите, всички казваме, те са хора цитираме ги като хора на просперитета и наистина те са такива. Те са живяли в изобилие, което дори не 10% някой от нас да има днес, би се счел за богат. Наистина те са били изобилно богати хора. Много често обсъждаме определени хора, които са постигнали определени резултати. И се стремим да имаме тия резултати или да имаме това постижение, което те имат. Не си задаваме въпроса обаче цената, която са платили, за да го имат. Аз не знам, ако тръгнем да преследваме определени успешни хора, дори в момента библейските герои, които изброих, ако разберем пътя, през който са минали, дали бихме продължавали да искаме техния просперитет и тяхното богатство. Много често богатството ни днес е представено като магическа пръчка, просто е така, помолих се и стана. Дали това е било по време на патриарсите, дали е било изобщо в Библията? Или днес ние си позволяваме да създаваме определена форма, рамка на християнство и на успех, които ги няма в Библията. Това са просто въпроси, на които ние трябва да си отговорим, за да знаем как да живеем. Защото ако ние, знаете ли защо? Основно, по много причини, но основно, за да избегнем разочарованието. Защото ако ние сме промити в ума и в сърцето от определени неща, които ги няма в Библията като обещание, но определени хора, като мотивационни говорители или какви ли не там библейски проповедници ни ги обещават, всъщност те никога няма да станат. Независимо колко огнено го обещава един проповедник, то няма да стане, ако не е в Библията. Защото ние не вярваме в вярата, ние вярваме в Божието Слово. И ако в Божието Слово има формат, той е ясно показан. Ако в Божието Слово има рамка, има модел, то е ясно показан. Обикновено формата и рамката не са показани като първа стъпка, втора стъпка или трета стъпка, а са показани чрез живота на определени хора, част от които ви изброих преди малко. Има ли протокол? Разбира се. Просперитета има ли протокол? Разбира се, но той е библейски.
Какво означава протокол? Когато те заболи главата, първа стъпка прави това, втора стъпка направи това, после направи това, после и ще мине главата. Когато се разболееш от тая болест, направи това и накрая ще се случи онова. Нали, ще бъдеш изцелен. Ние се нуждаем от библейския протокол. Това със сигурност и трябва повече и повече да се връщаме към библейския протокол. И той, пак казвам, не е посочен като първо, второ, трето, пето или десето, а библейския протокол казва нещо от рода на погледни живота на Авраам и ще разбереш как да успяваш. Погледни живота на Исак, Яков, Давид и ще изброим в момента някои библейски герои и се подготви да платиш цената, която те са платили. Това е. Обаче аз си пускам YouTube и ми излиза едно говорене, което ми казва, сякаш като гледам техния живот и гледам това, което проповедника казва от YouTube, сякаш по-ми харесва да избера проповедника от YouTube. Добре. Но ако дойде разочарованието, което е всъщност неизбежно, ако дойде разочарованието, защото вяра във вярата не възпроизвежда библейски просперитет. Да, може да произвежда определен успех, но на нас не ни трябва успех и просперитет, който да завършва с нашата смърт. Някой казва, добре, пасторе, щом само библейския протокол, а как така успяват пък всички, дори които не познават библейския протокол? Така, техният успех завършва тук и сега. Те използват библейски методи на библейския протокол и успяват тук без вяра в Бога, защото той закона си работи, дали вярваш или не вярваш в Бога. Ако вярваш в това, което Бог е поставил като закон, всъщност той действа и работи за тебе. Но на нас като християни ни трябва успеха, който ще свърши с нашата смърт. Ние трябва да следваме заповедта на Исус Христос и тя казва: събирайте богатства на небето. Независимо как живеем, ние трябва да събираме богатства на небето. Това отрича ли да имаме богатства на земята? Съвсем не. Само казва как да използваме богатствата на земята, за да имаме богатства на небето. И първо се започва с това да вярваме в библейския протокол. В това, което Библията казва, че е успех и както казвам в момента, посочва, по-скоро дава образ на тези хора, които изброих преди малко. И като даде образ на тези хора, ние гледаме, изследваме, доколкото ни е дадена информация и си казваме: добре, за да бъдам аз наречен баща на вярата, защото Авраам е наречен баща на вярата, но познайте, той е наречен баща на вярата не само поради избора на Господ, а и поради това, че той е следвал неговите стъпки. Добре, ако може един човек да бъде наречен баща на вярата, може ли втори да бъде наречен също баща на вярата? Ако един човек може да бъде наречен човек по Божието сърце, може ли втори да бъде наречен човек по Божието сърце? Разбира се, че може. Ако един човек може да бъде наречен най-кроткият човек на земята, може ли втори човек да бъде наречен най-кроткият човек? Разбира се, защото он за времето си е бил, ама за това време няма кой. Мястото е вакантно. Мястото е вакантно за човек по Божието сърце днес. Мястото е вакантно за всеки, който търси да бъде човек на вярата, да бъде, как се казва, знак на вярата, жалон в тая посока. Мястото е свободно. Ние се комплексираме, като четем техния живот, защото, знаете ли, защото си мислим, че всъщност не сме готови да минем техния път. Забравяме нещо много важно обаче. Забравяме, че Бог ги е подкрепял в този път. Така че първото нещо, което ние трябва да видим, е цената, която са платили. И чуйте ме сега. Цената, която са платили, и като я погледнем, ние може да се изплашим. Но когато разберем, че Бог стои като подкрепа за онова, което те са правили, ние си казваме: ако Бог е можел да подкрепи тях, що да не подкрепи мен? И някои от нещата, които трудно се минават, както започнах в началото, е да чакам и колко да чакам. Освен всичко, например, освен, че Авраам напусна комфортен град Урхалдейски, четете да видите Урхалдейски в Шумерия.
при шумерите, какъв комфорт е напуснал, за да живее цял живот в шатри, в палатка. Но това няма да изброявам тия неща. Няма да изброявам това, че той е трябвало да отиде после и да жертва обещания. Този, който е бил обещан, който се роди, и той е трябвало да го сложи на олтара. И други неща. Основното обаче, от обещанието до неговото изпълнение е в една дума. Чакане. Аз мисля, че в повечето случаи ние сме склонни да се провалим в тази област. Ние не дочакваме. Някой си беше казал, толкова често си сменяме адреса, че когато Бог ни прати благословението на стария адрес, от който сме го поискали, ние вече сме сменили адреса. Меним си адреса, меним си мнението, меним си твърдата основа, която и в един момент Бог праща, но нас ни няма там. Защо? Думата е непостоянство. Много скъпоцен брат за мен каза тук тия дни, говорихме така наречената позитивна рутина. Нали, брат ми? Позитивна рутина. Просто ти го правиш. Ти го правиш. Започнал си да го правиш, защото Бог е бил с тебе. После си продължил да го правиш, защото знаеш, че е вярно и е правилно, дори да не усещаш, че Бог е с теб. Бог винаги е с тебе. Бог винаги е с мен. Но продължаваш да го правиш. И после го правиш. И до кога го правиш? До тогава, докато обещанието не стане реалност. Колко да чакаш? Колко да чакаш? Важно ли е колко да чакаш? Или е важно в кого вярваш? За всеки е различно. Аз намерих една мярка на чакане, която са платили всичките тези патриарси или всичките тези хора, които сега ще изброя. Ще ви посоча стиховете, откъдето съм взел моето лично изследване. Няма да ги чета, защото са твърде много стихове и не искам да ви засипвам. Накрая ще завърша с определени пасажи от Библията, които съм извадил. Но колко да чакаш, за тях е нямало значение. Аз го разбрах. Изследвайки ги, аз разбрах, че за тях е нямало значение колко се чака. За тях са били важни две основни неща. Чуйте ме сега, че Бог им е казал, че ще стане, и самия Бог, в когото са повярвали, са знаели кой е. Да, на нас хората времето ни е кратко. Ние живеем, няма, да не ви изчислявам, ама 45-50 години в силата си имам предвид, в всичко, говоря тялото, нали, произвежда всичко, трябва да метаболизъм и така нататък. Казвам го, защото патриарси, които са били много напред във вярата, в един момент са стигнали до такава старост, че един е ослепял, другия не знам си какво, но така или иначе, ние очакваме в нашия живот, кратък живот, 80, 90, дай Боже 120, но нещо от този род, да имаме нещата максимално бързо. Защо? Нямаме време. Пропускаме, че този, в който вярваме, има всичкото време на света. Всъщност той няма никакво време, защото няма време. Той не бърза. Ама ще изпусна. Кое ще изпуснеш? Това, което ти искаш, или това, което Бог иска за теб? Кое е важно? Целите, които аз съм си поставил да ги постигна, или плана на Бога за моя живот да се изпълни? Кое по-точно е важно? Не мога да разбера. Ама защо се различават двете? Ами те могат и да не се различават. Ако имаме достатъчно, платим цената достатъчно да седим и да търсим плана на Бога в нашия живот, да го разберем и накрая той да се превърне в цел в нашия живот. Ето това е. Не да поставяме цели и да казваме Боже, благослови ги, а да търсим и да вярваме на Бога, да сме верни на тия принципи: лоялност, посвещение пред Бога, посвещение в хоризонтална посока. Вярност, всички казах го преди малко, и да вярваме, че Бог ще ни открие. Аврам, от Божието обещание да му се роди син, което беше генерално за Аврам. Аврам, това, което трябва да знаем за него,
освен че е успявал и имал слуги, и имал богатство, което казахме 10% да имаме, ще сме супер богати днес. Но Авраам основно, като кажем Авраам, веднага следва Исак. Защо? Исак не точно като син. Да, като син, като наследник, но по-скоро Исак като обещание. За да го направя максимално близко до себе си и до вас, Цветелина и нейното обещание. Апостол и неговото обещание. Петър и неговото обещание. Дария и неговото обещание. Обещанието, което си платил цена в скришно и в тайно да получиш и да разбереш. До изпълнението на обещанието, което Бог даде на Авраам, не знам Левон какво ще каже, но колко време си готов да чакаш за обещанието, което Бог ти е дал? Не знам, Иво, колко време си готов? Камене, имаш ли обещание? Колко време си готов да чакаш за това обещание? Тео, кнежи, Теди, колко време сте готови да чакате за това обещание? Имате ли обещание? Авраам трябваше да чака 25 години. Битие 12 глава, може да го видите и там изобщо в Битие 21 глава, може да видите даденото. В момента обещанието е дадено, 25 години чака да се изпълни. Ние го искаме тук и сега. Ако може, че нямам време. Исак и неговото обещание, говорили сме го това с някои хора, да има наследник. Чака 20 години, за да дойде в съществувание. Това може да го видите в Битие 25 глава. Стиховете от тази глава. Яков. Много интересно, сега искам да минем през Яков малко по-подробно. Това са патриарсите. Те са модел. Преди малко казах, че определени хора са модел за определен формат, за определен протокол. Яков. Знаете ли какво може да кажем за Яков? От момента, в който... Помните ли, Яков има брат, който не е син на обещание. А Яков... Не ги изкарвай стиховете. Яков има брат, Исав. Исав първороден, Яков не е. И Исав си продава първородството. В момента, в който Яков знае, може би майка му, може би най-вероятно майка му, тя му говори за това, че той ще бъде наследника на обещание. Той през цялото време се чуди как ще стане. Гради човешки стратегии, как той ще наследи обещанието. И в един момент виждам изгоден момент. Исав се връща уморен след лов. Гладен, близо до умиране. И тогава Яков му каза, ще те нахраня, но ти трябва да ми продадеш първородството си. Исав, разбира се, той тотално не разбира какво е първородство, тотално не разбира, както много християни, между другото, не разбираме какво е да имаме обещание към нас, което Бог чака да се изпълни чрез нас. Знаете ли как разбирам, че не разбираме? Сега ще ви кажа, чуйте ме, аз съм тук, чуйте ме, губим си времето. Ако имаме съзнание, че Бог очаква от нас да влезем в определен призив, който идва от Него, няма си губим времето. Или по-малко ще си губим времето. Просто ще даваме място на това да се изпълнява в нашия живот и да се оформя повече и повече. Исав продава първородството си и чуйте сега, в един момент е нормално Яков да каже, вече по право аз съм първороден. Защото, знаете ли, сега сключваме договор пред нотариус. Нали знаете това? Ходим пред нотариус, този, който продава, този, който купува и трябва да има печат и трябва да има завежда го някъде и после можете да съди. Древно време не е имало такива нотариуси изобщо като институции. Знаете ли какъв е бил договора? Дадената дума. Представете ли си в какъв свят са живяли? Дадената дума е била по-силна или равнозначна на договор. И Яков казва, брат ми даде думата, продаде ми първородството, аз вече съм първороден. Докато обаче самото благословение дойде, благословението
за да дойде благословението от баща му, защото първо ти си първороден. И сега следвайте ми мисълта. Преди малко говорихме за това, че има някои физически неща около нас в света, в който живеем, които трябва да се случат, за да се предаде нещо. Например, някой да ти положи ръце, ти получаваш изцеление. Някой те помаже с масло. Защо трябва да те помазва с масло? Не можеш сам да отидеш и да се помолиш. Ами не знам, така казва Библията, че има такива моменти, в които защо трябва да те потапяме във вода за водно кръщение? Що е необходимо? Нали вече вярваш? Нали Бог е Бог на сърцето? Има някои такива в материалния свят действия, които са легитимирани от Бога като духовни действия. И едно от тях, знаете ли какво е? В древността. Баща ти да те благослови. Колко са бащи тук? Я ми дигнете ръка. Доста бащи. Добре. Знаете ли, че трябва да имате самочувствие, че имате сила да благословите? Естествено, родителя, бащата е преобраз на родителя. Ай сега дигнете родители. Кои са родители тук? Майки и бащи. Имате сила да благословите. Имате сила да благословите. И чуйте сега, имате сила да въздържите благословението. Това е било явно в древно време, че Яков може да си е купил първородствено, докато баща му не го благослови, няма как. Няма как да приеме това, което той има. Така че колко време чака Яков? Яков чака 20 до 25 години. Какво казахме по-рано? 25 години. 20 години чака Исак, Авраам чака 25 години. От благословението, което баща му даде, до онзи момент, в който той се бори с Бога. Знаете ли колко години минаха? И който наистина Бог го благослови, ама истински го благослови. Още близо 20 до 30 години. Общо Яков чака от 30 до 40 години, за да влезе в онова първоначално първородство и пълното му благословение. Яков плати цена 14 години, за да има жената, която обича и която му роди децата, които и той обичаше, и най-накрая, не само от нея, разбира се, от други, но тия 12 Израилеви племена. Яков беше, за мен, като погледна, и ако трябва да кажа търпение, и бих сложил равно на Яков. Яков имаше завидно търпение. Общо, за да получи всичко онова, което Бог му беше обещал, му костваше 40 години от живота. Може ли да платим тая цена, ако се наложи ние, да бъдем на негово място? Йосиф е следващия. Йосиф, ако не знаете какво е, получи сън и до изпълнението на неговия сън минаха години. И аз разсъждавам за тези хора, които получават своето благословение, имам предвид като обещание и после влизането в това обещание. Опитвам се да се поставя на тяхно място. През какви ли мисли са минали? Когато Бог казва на Йосиф, братята ти и баща ти и майка ти ще ти се поклонят. И това, което се случва, е, че той отива в робство. Отдалечен от майка си и баща си, отдалечен от братята си. А има сън. Какво мисли човек, който има сън? Но всичко в живота му показва, сякаш сънят му не се изпълнява. Как се чувстваш ти? Готови ли сме ние да стоим на съня, на откровението, на това, което Бог ни е дал, независимо, че сякаш посоката отива в различно място от това, което Бог ти е дал като откровение? Готов ли си за тебе в кого вярвам да е по-важно от това колко да чакам? Важно е, по някой път се случват събития, които ние не разбираме. Важно е да знаем това. Важно е да запазим мира си. Важно е да запазим сърцето си. Събитията, които се случват, дори показват, че ние имаме право да се ядосваме, да се огорчаваме, да отхвърляме, да напускаме. Но важно е да знаем в кого вярваме. Но знаете ли кой е толкова сигурен? Този, който не само знае в кого е повярвал,
но е получил от него ясна дирекция от него, относно неговите планове за неговия живот. И отново се връщаме до началото на службата. Колко време стоим, колко време наистина отделяме пред Бога, за да казваме, ето ме, чакам на тебе, отвори ми сърцето да чуя думи от небето. На къде да тръгна? Искам натам. Да тръгна ли натам? Ти си ми казал да отида по целия свят. Да тръгна ли натам? Няма отговор. Да тръгна ли натам? По някой път няма отговори. Това го виждаме пак в писанията. Да направи ли това? И отново като че ли не чуваме отговор. И понеже имаме генерална заповед, тръгвай и отивай по целия свят, ние тръгваме и Бог някъде там на средата на пътя ни казва, спри бе, къде си тръгнал? Зави наляво. Чудно ли е, когато ви говоря, че Бог може да говори? За тези патриарси, за които говоря до този момент, за които продължавам да говоря, беше естествено. Без Божията дирекция те не правеха нищо. Не тръгваха, имам предвид, не измисляха свои планове. Те имаха Божиите планове за своя живот. Ние сега много често си казваме, движени сме от неща, които са в този време, във времето, в което живеем. Започваме бизнес, защото искаме да сме по-богати. Не започваме бизнес, защото Бог ни е казал. Омъжваме се и се оженваме, защото по някакъв начин си мислим, че е крайно време. Времето минава. Не търсим дирекция от Бога. Съвсем наскоро, много близък на мен човек ми каза, знаеш ли, изгубих и бях ударен много от определени обстоятелства и събития. Първото нещо, което му задавах аз като въпрос, понеже много го обичам, е преди да тръгнеш в тая посока, попита ли Бог, че трябва да вървиш натам? Бог ли е виновен за загубата, която по някой път претърпяваме, или нашето своеволие и нашата гордост да избираме сами пътя си? Не е ли това второто, с което трябва да му позволим той да се справи? Бог каза на Йосиф, майка ти, баща ти и братите ще ти се поклонят. До изпълнението на това, което Бог му каза, минаха между 20 и 22 години. Все около 20 се въртим. От продажбата му като роб, докато Бог го издигна, той трябваше да мине през време да бъде слуга и роб в дома на Потифар. Трябваше да мине в затвора вследствие на несправедливо обвинение. Трябваше да чака след това да бъде изведен от затвора и да бъде представен пред фараона като специална личност. 13 години. 13 години той чака, за да влезе тези 13 са в тези 20. Общо 20 до 22 години той чака, за да се изпълни сънят му. Не бързаше, защото знаеше в кого вярва. Давид от помазването му от Самуил до убиването на Голиат минаха години. Само 13-15 години беше преследван от Саул, вече беше помазан като цар. Същото като съня на Йосиф. Бог му казва, това ще се случи. Всичко в живота му показва, че няма да се случи. Как живее такъв човек? Бог му казва, това ще стане. Всичко в живота му показва, че няма да стане. Давид. Самуил идва. Големия брат излиза. Най-вероятно е той. Не е този. Втория, третия, петия. Най-накрая, къде е? Това ли са синовете? Ние имаме един, ама той не става. Бащата казва. Той е там с овцете. Той не става. И той, между другото, е бил тинейджър. Тинейджър за цар. Кой ще вдене, дет се казва? Самуил казва, докарай ми него. Когато идва Давид и Самуил го помазва, вие си мислите, че той веднага някой идва и му слага царската корона ли? 13-15 години, до 15 години,
Целият му път показва, че Самуил се е объркал. Целият път на Давид показва, че Самуил се е объркал. И може би да мисли, не знам, може би освен ако е свръхчовек, но Давид не е свръхчовек, той е човек, мисли от рода на, Самуил, да, наистина, словото му не пада празно на земята, ама май се обърка. Като ме помаза, май се обърка. И въпреки всичко се укрепяваше в Господа, защото знаеше в кого е повярвал. Не случайно Давид е човек по Божието сърце, това се говори за него. 13 до 15 години от помазването му, чуйте ме, на Самуил до възцаряването му, първото му възцаряване над племето Юда, минават 15 години. Още 7 години му трябват, за да се възцари над целия Израел. Общо 22 години. 22 години пътят ти изглежда като че ли не това, което трябва да е. Какви мисли минават на такъв човек? Кое е важно? Отново се връщам към заглавието. Колко време чакаш или в кого вярваш? За тях кое беше вярно? Важно. Колко време чакаха или в кого са повярвали? Ако е в кого си повярвал, няма значение колко време чакаш. Можеш ли го запишеш някъде? Ако за тебе има значение в кого си повярвал, няма значение колко време чакаш. Няма значение, тук знам, че ще ви... може и леко да ви разколебая, и леко да ви усъмня, и леко да ви обезкуража, но не мога да не го кажа, защото това е формата на писанието. Няма значение колко време ще чакаш. Няма значение дали напълно ще получиш това, което е обещано. Ние пропускаме, че живеем тук и сега, за да отидем там, където е това там. Знаете ли, че някои от благословенията, които си получаваме днес, в смисъл са ни обещани за нас, ще бъдат задържани и ще бъдат получени после. Знаете, чували сте за еврейската молитва? Съвсем скоро чух за нея. Понеже евреите много добре знаят, че за едно добро дело могат да получат само веднъж своята награда и за едно лошо дело могат да получат само веднъж своето наказание. Има един вид еврейска молитва, която казва нещо от този род. Господи, моля те се, ако е възможно, наградата да си я получа после при Тебе. А наказанието тук и сега. Знам, че това разбърква умовете и мозъците ви, но всъщност много от така нареченото мотивационно говорене от амвоните днес по-скоро свързва християнския живот само с тук и сега. А каквото око не е виждало, каквото ухо не е чуло, каквото на ум, човешки ум не е дохождал от това, Бог е приготвил за тези, които го обичат. Но толкова много го искаме тук и сега. Аз казах преди малко, ако имаш богато наследство на небето, това не противоречи да имаш богатство наследство и на земята, но ние се държим така, като че ли ще векуваме на земята. Като че ли пропускаме онова, което Бог е приготвил за нас и искаме си го тук и сега, без да осъзнаваме, че то се дава веднъж. Така да живеем и така да вярваме, че живота продължава, защото който вярва в мене, каза Божия син, даже и да умре, той ще живее. Аз бих искал да ви предпазя от така нареченото смъртоносно разочарование. Знаете ли какво означава смъртоносно разочарование? Да повярвате във вярата за нещо, което за тук и сега, за нещо, което Бог ви е предвидил да ви сложи короната и венеца. Както каза Павел, сега за мен се пази венец. Къде се пази? Там, където отива душата му. И аз искам да познавате в кого сте повярвали, за да знаете какво ви принадлежи тук и какво Той е приготвил за вас, когато го срещнеш лице в лице. В Данаил, книгата Данаил,
бих искал, за да по-ясно да опиша какво бих искал да дойде като дух върху хората, които са от този дом. Искам да прочета от книгата Данаил 3 глава, от 10 до 18 стихове. И вие ще разберете какъв дух искам да дойде върху вас. От словото по-ясно няма. 10 стих. Ти, царю, си издал указ. Беше си повярвал цар Навуходоносор, беше си повярвал и беше подведен от своите там боляри или какви бяха там сатрапи, да издигне златен образ. И по звук, най-вероятно това е било неговия златен образ, и по звука на арфата и на тъпанчета и на това, всичките трябваше да станат пред златния образ и да се поклонят. Спира се работата и да се поклонят на златния образ. Обаче имаше едни бунтари, 3, Сидрах, Месах и Авдинаго. Те явно не го правиха. Те също бяха управници, управители на същия този цар и бяха хора на доверие. Но те казаха, да, почитаме царя, но Бог почитаме повече от царя. И не го правиха. И тези другите, които бяха против тях и искаха да ги злепоставят, знаеха, че те така ще реагират. Всъщност цялата тая гимнастика беше за да бъдат компрометирани тия 3 от тяхната конкуренция. И те не пропуснаха, когато тези отказаха да се поклонят на златния образ, те веднага отидоха при царя. И казаха, 10 стих, ти, царю, си издал указ всеки човек, който чуе звука на тръбата, на свирката на арфата, на китарата, на псалтира и на всякакъв вид музика, да падне и да се поклони на златния образ. А който не падне и не се поклони, да бъде хвърлен сред пламтящата огнена пещ. Има обаче някои юдеи, които ти си поставил над работите на Вавилонската област, Сидрах, Месах и Авдинаго, които хора, царю, не те зачетоха. На боговете ти не служат и на златния образ, който си поставил, не се кланят. Тогава Навуходоносор с гняв и ярост заповяда да докарат Сидрах, Месах и Авдинаго. И докараха тези хора пред царя. Навуходоносор им каза, Сидрах, Месах и Авдинаго, нарочно ли не служите на моя Бог и не се кланете на златния образ, който поставих? Сега като чуете звука на тръбата, на свирката на арфата, на китарата, на псалтира и на всякакъв вид музика, ако сте готови да паднете и се поклоните на образа, който съм поставил, добре. Но ако не се поклоните, в същия час ще бъдете хвърлени сред пламтящата огнена пещ. И кой е оня Бог, който ще ви оттърве от ръцете ми? 16 стих е този дух, с който ви заклевам сега. Благославям ви. С цялото си сърце ви благославям с 16 стих. Сидрах, Месах и Авдинаго отговориха на царя. Навуходоносоре, на нас не ни трябва да ти отговаряме. И с 17 стих ви такова. Да. И с 18 стих ви благославям. Добре. 16, 17 и 18. Ако е така, на нас не ни трябва да ти отговаряме за това. Ако е така, нашия Бог, на когото ние служим, може да ни оттърве от пламтящата огнена пещ и от твоите ръце, царю, ще ни избави. Чуйте сега отношението. Ще го получа. Това, което е за мене, ще го получа. Това казвате. Избавлението, в техния случай беше избавлението. Ние ще бъдем избавени. Нашия Бог е достатъчно силен, за да ни избави. Искам това нещо да го хванете. Искам да не е едното за сметка на другото, защото с малко ще ви прочета и другото и ще кажете да не влезете в някаква посока, нали, на фатализъм и негативизъм. Не, напротив, те тръгнаха позитивно. Бог ще ми даде това, което ми е обещал. Бог ще ме избави. Бог е по-силен. Бог ще го направи. Виждате ли го? Може да ни оттърве от пламтящата огнена пещ твоите ръце, царю, от твоите ще ни избави. 18 стих е другото, което ние губим. И ние се обезсърчаваме. Казва се смъртоносно разочарование. Преди малко го казах. 18 стих. Но ако не ни избави, или ако не се случи това, което ние вярваме, ние го вярваме с цялото сърце. Но ако не се случи, пак да знаеш, царю,
че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се поклоним. Вярвам, че ще. Вярвам в това, че всичко, което вярвам, ще се случи и ще дойде в живота ми за успех на царството. Но, знаете ли какво казаха Сидрах, Месах и Авдинаго с тия 17 и 18? Те казаха, ние вярваме, че Бог е откъм нас, Той е по-силен, Той ще ни избави, Той ще ни даде всичко, което ни е обещал. Но, знаете ли какво казаха? Не винаги разбираме този Бог, в когото сме повярвали. Вижте ли смирение в това? Не винаги разбираме този Бог, в който сме повярвали. Защото ако евентуално този Бог, който не го разбираме много добре, реши да не ни избави, нас не ни пука. Пак няма да се поклоним на твой образ. А знаете ли съвременното християнство какво е? Ако ме благослови, ще го следвам. Ако ме изцели, ще го следвам. Ако ме направи богат, ще го следвам. Вие си мислите, че шегувам ли? Съвсем скоро ми се наложи да говоря с една бизнес дама, която е от еди коя си църква, няма значение коя, която нон-стоп се помпат относно това, че който е благословен от Бога, нищо лошо няма да му се случи, живота му ще е мед и масло, само добро ще иде върху него и така нататък. Знаете ги, може да се извадят такива стихове извън контекста и така. И тя, понеже ме знае, че аз съм служител, и се обърна към мене с въпроса, можеш ли да ми обясниш защо последните 6 месеца не спира да ми се случва зло? Кола след кола влиза в сервиза, бизнеса ми разполага с 5 коли, аз се движа с градския транспорт и с таксита. Взимам едната кола, вкарвам другата, докато още взема новата, тя се развалила, трябва да я върна в сервиза. Бог ли е против мене? Най-вероятно Бог е против мене. Какво мислите, че отговори? Вярваш ли на Бога? Да, вярвам. Вършиш ли всичко, което Той очаква от тебе да извършиш като Негова дъщеря? Вярна ли си? Щедра ли си? Има ли съвестта ти? Изобличава ли те за нещо? В момента не. Всичко, което винаги съм правила, продължавам да го правя днес. Просто се смири. И казах. И приеми това, което идва. Чуйте сега. От Бога, дори да не го разбираш. И бъди благодарна. Просто бъди благодарна. Остави остават нещо да те оформи като мека глина по образ, по който Бог иска да бъдеш оформена. Нашето отношение трябва да е отношението на Сидрах, Месах и Авдинаго. Аз ще го получа, аз го вярвам, аз ще го имам, но ако този Бог, в който повярвам, евентуално по някакви причини, които аз не разбирам, задържи това, което аз вярвам, въпреки че аз съм верен пред Него, аз ще продължа да ходя в вярност, аз ще продължа да ходя в смирение, аз ще продължа да ходя в правилните неща, аз ще продължа да върша правилните неща, да изповядвам правилните неща и няма да имам така нареченото смъртоносно разочарование. Защото ако представим Бог само от тази гледна точка, как Той е великия благословител, и Той е, но по някой път значението на думата благословение е различно в неговия тълковен речник от нашия тълковен речник. Бог да те благослови по някой път означава да минеш през огнената пещ. И по-нататък, като прочетете същата тая глава, няма да ги чета, стиховете, от 19 стих надолу, какво мислите, че направи царя? Хвана ги и ги хвърли в огнената пещ, както беше обещал. Той поне се държи на думата. Хвана ги и ги хвърли в огнената пещ. Ама и те се държаха на думата. Бе, не ни пука пък. Нас не ни пука. Приближават пещта и те продължават да си казват, не ни пука. Може би те си казват, Бог ще ни избави. Приближават още пещта. И те пак си казват, Бог ще ни избави. Той е верен, Той е силен. Още приближават пещта. Бог ще ни избави. В момента виждат тези, които ги водят, защото такава е истинската история,
Стражите, които ги водят, те изгарят. Това е истинската история. Прочетете си надолу. Самите стражи умират и те вече никой не ги бута, те сами отиват напред. И какво разбират? Че Бог ги избавя така както Той реши и тогава, когато Той реши, дори да влязат в огнената пещ. Това е Неговия начин. Може би според тях, техния начин е, че изобщо Бог с гръм ще порази царя и той изобщо, или пък ще падне и ще се покае, ще изповяда, нали, Израилевия Бог. Чуйте, има момент, пак казвам, всичко говоря в контекста, че ние живеем паралелно в два свята. Светът на хората и светът на ангелите. Ние получаваме паралелно в два свята. Тук и сега и там, където отива душата ни. Чел съм много пъти този стих, не мога да не го прочета и този път. Евреи, посланието към евреите, 11 глава, 36 и 39, но преди да отидете на 36 и 39, прочетете си стиховете преди това, които казват, че там хората побеждават, като затварят устата на лъвовете, изгасват силата на огъня, побеждават, силни са в битка, побеждават и в един момент си кажеш, вау! 36 стих. Други пък побеждаваха, тук аз го добавям. 36. Други пък, аз добавям побеждаваха. Защото Евреи 11 глава е главата на вярата и на така наречените патриарси на вярата. И до този момент се изброяват тези, които са затулили устата на лъвовете, угасвали силата на огъня, в битка са побеждавали. И казват, те побеждаваха. 36 стих казва, други пък, отново казвам, аз добавям, побеждаваха, като изпитваха присмехи. Какво? Как можеш да побеждаваш, като изпитваш присмех? Други пък побеждаваха, като изпитваха бичувания. Стига де, много унизително. Как можеш да побеждаваш, като изпитваш бичувания? Още и окови изпитваха, още и тъмници. С камъни биваха убити. Стига бе, къде е Господ? Те праведни ли бяха? Според контекста те бяха праведни. Как може Бог да позволи да бъдат убити с камъни? Аз ще ви кажа как. Защото те много добре знаеха, че живеят паралелно от два свята. Много добре. Много добре знаеха, че живеят тук и сега, но и живеят в света на ангелите, Божия свят. С триони прерязвани, с мъки мъчени, умираха заклани с нож, скитаха си в овчи и кози кожи, търпяха лишения, бедствия и страдания. Те обаче, за които светът не беше достоен, се скитаха по пустините, планините, по пещерите и рововете на земята, но всички тези, ако и добяха засвидетелствани чрез вярата си, пак не получиха изпълнение на това, което им беше обещано. Има ли момент, в който трябва да знаем, че наистина трябва да се доверим в този, в когото сме повярвали? А какво да кажем за този, братя и сестри? Напред във времето, въпреки че имаме доста време, знам, че искам да го свърша. Какво да кажем за този с голямата? В Евреи 5 глава, Божия син, 7 и 8 стих. По време на земния си живот Исус със силен вик и сълзи отправи молитви и молби към Бога, който можеше да го спаси от смърт. И като беше послушен, поради благоговението си, макар и да е син, пак се научи на послушание от това, което пострада. Какво да кажем за този вид послушване? Знам, че мозъците са склонни да направят, особено тези напудрените розови мозъци са готови да направят сълта. Но Исус се молеше. Да, той беше Месия, той трябваше да мине оттам. Но и също живота му показва през това, през което ние минаваме. Молитвите му и молбите му бяха отправени към Бога, за да може да бъде той избавен от смърт. Спаси ме, да ме отмине тая чаша.
И чуйте, той беше послушен. Знаете ли, че по някой път, не точно конкретния стих, но знаете ли, че по някой път ние минаваме през неща, поради които са некомфортни за нашия живот, защото сме се молили в миналото по определен начин. Правя малко отклонение. Колко от вас, честно ми кажете, колко от вас сте се молили за духовно израстване? Вдигнете ръка. Вау! А колко от вас сте се молили за смирение? Това е най-грешната молитва, но аз съм се молил, после съм се покаял. Защото, между другото, Бог не дава смирение, Той те прекарва през място, през което аз съм се молил. Дълго време аз съм се молил, смири ме, Боже. Което всъщност аз имам заповед аз да се смиря, а не да се моля Той да ме смирява. Но това е друга тема. Дигнахте доста хора. Колко от вас сте се молили за духовен просперитет? Дигнете ръка. Нещо или нещо подобно, което... Знаете ли, че Божиите... Когато отидеш при треньора, тук между вас има треньори, а между вас също има и ментори, такива, които обучават хора, учители, за да идва детето и ти казва, подготви ме тренер за Олимпиада, или подготви ме за световно, или за европейско, или учителка, подготви ме за Олимпиада по математика. Знаете ли кой знае как да бъде подготвено детето? Кой знае? Детето или треньора? Кой знае? Детето или учителя? Кой знае? Естествено, че втория. Естествено, че учителя и треньора. Знаете ли, че когато се молим по този начин, по който се молим, Бог знае как да... Ами да не си се молил, бе? Да не си се молил по този начин. Да бъдеш духовно извисен, да бъдеш духовно изграден, да бъдеш наистина духовен колос, ако мога така да кажа, успех. Защото треньора, пред който седиш, бащата на душата ти, той знае как да постигне това, което ти искаш за себе си, а и той го иска. И по някой път треньора води детето или групата през неща, които те не харесват. Боли ги, потят се, имат мускулна треска после. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че когато се молим по определен начин и Бог реши да изпълни, да отговори на молитвите ни, по някой път отговора му може да не ни хареса. Защото да извая това, което ние искаме, да го извая в нас, той ще ни прекара през път. Използвам този стих, за да кажа следното. Че когато Исус Христос се моли да го отмине тая чаша или Бог да го спаси от смърт, всъщност тук в този стих се казва, че Бог го чу и отговори на неговата молитва. И той беше послушен поради неговото благоговеене и беше прекаран през там да пострада. За какво? Въпреки че е син, да се научи на послушание. Бог знае как. Дали да прекара дори собствения си син, човешката му природа и човешката му натура, да се научи на покорство. А камо ли нас? Аз съм сигурен, че всеки един от нас трябва да дойде на място да признае пред себе си и пред Бога. Важно е, че ти го правиш в живота ми. Искам да ви насоча на място, да познавате този Бог, за който говорят писанията. Не да познавате някаква, измислена представа за Него или напудрена от човешка сила и човешка мъдрост. Бих искал да отделяме повече време в писанията, за да разбираме повече характера на Бога. По-малко слушайки определени неща, които, или ако слушаме, да бъдем мъдри като беряните, казва апостол Павел, защото те бяха по-мъдри от солунците. Знаете ли какво правяха? Всеки път, когато слушаха Словото, прибираха се вкъщи и го проверяваха. Проверявайте моето Слово сега. Слушайте го пак. Отидете на място да четете стиховете, които аз съм цитирал.
Опитайте се да видите дали съм бил коректен спрямо контекста. Проверявайте ми Словото, защото е по-важно. Най-загрижен за твоята душа, Цвети, познай кой е. Ти. Ти си. Аз съм загрижен много. Дари? Най-загрижен за твоята душа, знаеш кой е? Ти. А ние се държим така, като че ли някой друг трябва да се погрижи за нашата душа и ние няма нужда да подлагаме на съмнение или да подлагаме на някаква проверка. Проверявайте. Проверявайте, особено сега. Интернет е океан от информация. Сравнявайте се с Словото. Вижте, това ли е Бог, за който ви говори този, онзи, или независимо колко му е успешно служението и му е голяма църквата. Това ли е Бога, за който говорят писанията? Или това е някакъв друг, който не съществува? Няма го тук. Да, може би галя ушите не, защото то за това е и подобно послание, за да погаля ушите. Но доколко е полезно за душата е въпросът. За твоята душа единствено загрижен и отговорен си ти. Аз съм само настойник. Аз, който седя тук на този анвон и съм пастор на тая църква, аз съм само настойник. Между вас има и други настойници, които са помощници в това служение. Но ние сме само настойници. Внимавайте. Една душа има човек. Няма повече. Нямаш право на грешка. Нямаш право на провал. Аз вярвам, че познавайки в кого сме повярвали, ще успокоим душите си. И когато минават годините, очаквайки онова, което Бог ни говори да се изпълни и няма да ни напада обезсърчение, но ние ще кажем, той знае какво прави. Аз го познавам. Аз го познавам. Той знае какво прави. И с търпение и постоянство ще наследяваме обещанията. Това не е моя мъдрост. Това са стихове, които цитират как хората, които познават Бога, наследяват обещанията. Два начина. С търпение и постоянство. Търпение и постоянство. Нека наведем глави и ще се помолим. Халелуя! Благодаря ти, Господи! Господи Боже мой! Цялото събрание идваме пред Тебе и тези, които ще чуят това Слово. И Те молим ясно да изобразяваш себе си пред нас. Моля Те, Господи, в името на Исус Христос. Нас ни интересува и е важно за нашата душа кой си Ти. Откривай ни се от Писанието, откривай ни се чрез Святия Дух. Моля Те в името на Исус Христос да познаваме Тебе, единствения истински Бог и Исус Христос, когото Ти си изпратил. Искаме да познаваме Тебе. Вярваме, че Ти си Спасител на душата ни и ще ни водиш през този път, през прави пътеки заради името си. Благодаря Ти за търпението, което ни даваш. Благодаря Ти, че не ни оставяш без вест от Тебе, без информация, без откровение. Благодаря Ти, че ни даваш ясно разбиране. По някой път дори да не е толкова ясно, ние знаем в кого сме повярвали. Продължавай да избистраш, да изчистваш Твоята съвършенна воля за нас. Моля Те в името на Исус, научи ни на търпение. Благодаря Ти за живота, който си излял в сърцето ни и живота, който прелива от нас към другите. В името на Исус Христос. Благодаря Ти, Татко. Амин.